Ти го пусна, ама. Чакай, спирам. Може да върнеш. Не може. Той защо върви като лего, човече? Мале. Стана пазъл. Човек нямаше и минута. Твърде дълго таихме празни надежди, че Борис ще вземе правилното решение. Без храна, без надежди, без бъдеще. Докато всички около нас грабят с пълни жеби. Погледнете се, бе. Не ви ли е срам, бе? Адам иска Оскара нещо. Да. И кар. Тон. Станете за химна. Няма да го скипна. Не, ще я скипна. Не. Няма да гледаш линшата! Това е опасен артефакт. Виж, ако не я искаш, ти мога да я дам на Радко. Какво ще кажеш да те убия, а? Какво ще кажеш, спим? Опа. Ако ти гуд... Какво? Не, наистина не чух какво каза просто. Нищо, то сега няма да е забавно, ако го кажа. А какво, ако те убия? Аз казах какво, ако спим. Ау, бе. Виж, не беше забавно. Айде, няма да те изявам. Мале. Свалячка. Овци на клошари. Той е толкова гнусен. Днеска май скатаваме, а? Скатаваме? 12,5. Какво е това 12,5? Ето 15. 12,5 годишна. Преди да ги правиш тия шеги, защото почвам вече да си мисля най-лошото. Най-лошото е, ако не съм забавен. Няма по-лошо. Ти си забавен винаги. Тираджията беше. Борис се убит. Контаджията беше. Стоката ще дойде от 4-6 следобед. Адам е голямо меченце. Не бих казала, но добре. Но виж, искаш да го гушнеш просто, като го гледаш. Не. Ако ми изпукаш и врата по този начин, ще ти бъда благодарна. Не, аз искам просто някой да ми щупи врата. Ма много чувате, бе, и сте ми послушни. Ау, Яница! Ай. Какви са шевратливи. Аз искам да знам Яница за какво учи в Англия толкова много години, като в момента прави TikTok сериали. Тия могат да убият някой само с болести, дето имат. Не мога да ти кажа, че ми Линшо. The One Campfire Stand. Вау! Гъбите ги хванаха. Ма верно. Някой идва. Може да е някое животно. Може да са две животни. Или две пачаври. Ще се върна. Ама голяма си певица, бе! Малка Линша. Преди да ги правиш тия шеги, защото почвам вече да си мисля най-лошото. Да, виждам водата, много е красиво. Много е красиво, да. Но е много опасно. За тебе говорих. Какво? Не чух. Защо? Да не ме нарича хубава. Ще го приема така, благодаря ти. И когато ловците са ги намерили, И ме баха мамата. те са го използвали. Така те халюцинирали и глутниците. Какво правили? Халюцинирали. Пребери го този задник, моля ти се. А няколко часа по-късно баща й беше убит. Уби ме. Така че махай се. Нали това искаш? Да убия Борис, да стана алфа и заедно да ловим глутница. Това Да. дава вайб на съвсем различен тип филми. О, боже мой! Добре, Селин е бременна и го крие, защото бащата не е от глутницата. Ау! Изплю целия чай. Имам чувство, че този човек оплешивява много тъжно. Как се пише в TikTok? Яница. Да не съм я блокирал вече, не я намирам. Може да е Яни.